Здравейте на всички! Реших да ви направя клип и да покажа на турнира HeroCon как завършва днеска, е четвъртък, 23 май 2024 година, малко преди 21 часа. HeroCon на тази седмица е за дуели. И така да видим как ще завърши. Започвам прегледа в сървър BG4. Така, класирането тук. Ето HeroCon Solo. Дани Георгс, много дуели. Моят скромен герой също направи доста дуели. Иляна е трети, четвърти е Барези, пети е Христо. Ето и надолу класирането за момента. HeroCon за дуели. При отборите Angel Demons варят с малко пред Advance и старата школа. Сега това е класирано, ще го видим последните секунди как е то. Оставяме така и преминаваме към прегледа на сървър BG9. Тук ето го HeroCon Solo. Йончев тук е изригнал с дуелите. Логично, той беше в борба в PvP турнира. Движеше между първо и второ място. Предната седмица до сряда беше този турнир. Ето и надолу класацията в турнира HeroCon в сървър BG9. При отборите ето топ отборите. Пентаграма са първи пред квартални тарикати. Реборн са трети. Това е сървър BG9. Продължаваме прегледа с сървър BG1. HeroCon Solo. И отборния HeroCon. Първи са бесните унищожители. В сървър BG1. Преминаваме към сървър BG2. Ето HeroCon Solo в BG2. И отборния HeroCon. Тук първи са е роста на боговете. Сървър BG2. Преглеждаме сега сървър BG3. Ето топ играчите в HeroCon Solo. Ще завъртя, за да видите 27 играча в класацията само и при отборите. Първи са отбор Аржентина пред отровните планински. Сървър е BG3. Преминаваме към BG5. Според мен е най-слабо активния сървър. Ето вижте си веднага. Това са топ играчи в HeroCon Solo. Само 15 играча. При отборите Deadly Alliance тук са първи. С малко пред Enjoy the Silence. Това е сървър BG5. В BG6 ето HeroCon Solo и отборния HeroCon. Лудикаторите този път са първи пред руския отбор Нова Ера. Сървър BG6. Сега сървър BG7. HeroCon Solo и отборния HeroCon в сървър BG7. Първи са Reborn, Z Nation са на второ място. Следва сървър BG8, който преглеждаме. И отборния HeroCon в сървър BG8. Ще ви покажа и международния сървър Jumpint 1. Ето топ играчите HeroCon Solo. В този сървър обаче HeroCon турнира има още 3 часа. Сървъра е назад. Така, ето и при отборите класирането в Jumpint 1 сървъра. Връщаме се на BG4, за да прегледаме какво се случва. Ето, трябва да се напреднат малко с дуели. Да видим, ще може да се справи. Ще се включим пак последните секунди. И така, класацията е напрегната. Така че ще понаправим малко дуели. Ето чужди сървъри пускат. Този е добър за биене, ще даде доста слава.
загуба. Ще трябва да продължим, защото ще бъдем застигнати. Така правим дуели. Има още 4 минути до края на турнира. Мога дори да си позволя да правя тези 4 минути дуели. Лошото е, че играчите, които вече атакувам, дават по едно слава или никаква слава. Да заредим още веднъж. Не случайно съм се борил в турнирите по опит, за да събера понички, така че сега може да си позволим да поизхарчим малко понички. Това е пък защо го загубих, толкова по-силен бях. Някакъв път играта дава странни загуби. Така ще атакувам. Не, този си има малко сила. Да, ще стане. Дава играчи от чужди сървъри, които могат да бъдат атакувани също в дуели. Ще заредим още един път за по-сигурно и ще ударим тук 8 атаки. Следващия Херокон е за продажба на предмети. Мога да ви съобщя, започва съвсем малко и е за цяла седмица. Естествено. Ето тук е играч от S20 сървъра. Виждате колко много слава има, ще даде слава и е с по-ниски показатели, т.е. може да го атакуваме спокойно. Този е с малко по-силен, т.е. аз съм малко по-силен от него, даде победа. И тук още един дуел. И сега ще гледаме как е класацията. Така водим с малко под 100 точки. За по-сигурно ще направим още едно презареждане. Така. И ще атакуваме играчите. Така. Малко дълго ще стане това видео, но ще го оставя да го запиша до края. И така, 20:59 часа. Сега ще погледнем, като направим дуелите, как върви класацията. Херокон отборен в сервер BG4. Така. Херокон соло. Ето и турнира по опит за момента мога да ви покажа. Така, намалява се предната. Ще презаредим още веднъж за по-сигурно, за да може да се отдалечим. Правя още 8 дуела при презареждане. С коража, който имам, мога да направя 8 дуела. 3 точки, ако спечеля всички дуели, 24 точки.
вече 21 часа, някаква до 21:01 държи, докато обнови резултатите от Herocon турнира. Сега ще погледнем какво се случва. Чак се затормози сървъра. Виждате, даже се претовари сървър на компютъра. И така малко крашнаха сървърите на играта Hero Zero. Да видим какво се е получило. Второ място в индивидуалния Herocon. Това ще го направим така към магазина, за да видим и отборния. Ето, първо място на отбора успяхме да се справим. И така, констатираме новия Herocon за продажба на предмети. Това е за сега от турнира Herocon. Приятна игра на всички и до нови срещи!